Напълно окомплектована с необходимата апаратура и консумативи е новосъздадената лаборатория за изследване на коронавирус в университетската болница професор доктор Стоян Киркович в Стара Загора. Това съобщих от ръководството на здравното заведение. По данни, съгласувани с световни стандарти, тези изследвания ще бъдат абсолютно надежни и информативни, което е най-важно за всеки един медик. Без проблем 10 проби минимум дневно ще могат да се работят в рамките на 8-12 часа. Излизане на резултат, което за един старт в обстановката България е напълно достатъчно. Лекарите призовават пациенти, които нямат реални съмнения за коронавирус, да не прибягват до изследване. Пробите трябва да бъдат добре прецизирани. Не може всеки един човек, който въпреки епидемиологичната си анамнеза няма оплаквания, да бъде изследван поголовно за коронавирус. Трябва да имаме правилна епидемиологична анамнеза, с една дума пациент, върнал се от епидемиологичен район, с оплаквания. Лабораторията в университетската болница в Стара Загора ще покрива изследването за коронавирус в цяла Югоизточна България. През последните дни в клиниката по инфекциозни болести в града не са постъпвали пациенти със съмнение за коронавирус, уточниха от болницата.